Ще дойде ли с поредните избори нов идеен синтез? Питаме професор Александър Томов, който ще представи новата си книга. Добър вечер и добре дошли. Добре залагали. Нови идеи има ли сега на тези поредни предсрочни парламентарни избори? Разбира се, има нови идеи, то много, стига да им дадете ефир. Даваме винаги ефир на всички професори. Да, но това е при вас, признавам, но не при други телевизии. Така че имаме една дискриминация, която е антиконституционна. А хората не се ли отвратиха? Този разговор сме го водили с вас. Отвратиха се по една причина. 18-20 години управлява една и съща група от хора, свързани помежду си финансово, икономически. И както виждаме, в момента имаме политика, скандал след скандал, пачки срещу пачки, пудели срещу пудели. И всичко това действително отвръщава хората. Това съсипва България. Но това не може да се търпи. Преди малко спорих с един колега, който ми казва, отчаян съм, нищо не може да стане в тази държава. Така ли са създавали нашите възрожденци или нашите апостоли? Ако и те си мислили тогава... Когато хората са лъгани, може би години наред, тогава са били не просто лъгани. И вие казвате, икономическите интереси управляват държавата. Точно така. Защото връзките между Бойко Борисов и Делян Пеевски не са вчера. Те са известни, сделките са известни, милиардите са известни. Проблем е, че те контролират прокуратура, контролират някои от медиите, някои от журналистите и продължават да управляват. Това е, докато това не се разчупи, не се разбия, то може да стане по един начин. Добре, ама тези скандали, на които ставаме свидетели в МВР, в митниците. Това между другото е ново. Вероятна фалшификация ново, на подпис, ново, не е доказано. Това също не отвръщава ли хората? Невероятна, почти сигурна, защото това са известни журналисти, които извадиха документи и няма какво да се съмняваме в това. Това е част от това, което е разочарованието от ППДБ. Те съсипаха вярата, съсипаха, ако щете, чувството на хората, че нещо ще се промени в страната. Това е обратното. Съсипия на очакването. Съсипия на вярата, че нещо може. И затова ние казваме така. Ето, правиме, казваме коалиция на розата. Имате и знаете роза ли защо? На Аз първо ще връча тази на вас, но чрез вас, на зрителите. На вашите зрители. Ще кажа защо. Розата е символ на нещо добро, на красиво. Искаме да смени политиката. Риториката. Езика. Обращенията. Уважението. И освен това, нула корупция. И аз гарантирам пред зрителите, че в тази коалиция на Розата ние имаме 300 души в листа, плюс, да кажем, и 50. Нито един от тях не е участвал в тези батати, защото само 2-3 партии не са участвали. Всички участваха в тази голяма кражба 20 години. Но хората казват, всички политици са маскари. Не, не е вярно, това е лъжа. Не всички. Аз не съм маскар. Извинявайте за нескромността. И съм готов да го докажа. Какво правих аз 10 години в съдилищата? С тези маскари аз ги осъдих на всичко и доказах правотата си, само че не ми позволиха да докажа втората част, че те са маскари, те са корупционери тежки, защото те са били на власт. Властта са си в България. Така че ето, връчвам ви тази роза и през цялото време се явяваме с рози по време на тези избори. За едно, че има добро, че тази страна е изсъкана от зелено, от красиво, от това, което трябва да се върне. Че трябва да от културни хора, хора възпитани, хора ако щете, образовани. Когато това всичко звучи много добре, професоре. Не, напротив, това не само хората звучи. Хората не вярват, защото по време на предизборна кампания всички обясняват цветя това и рози. Това не е вярно. И всичко... финално виждаме какво добре, се случва. Добре, нима не е ясно кой направи пачките на Борисов или пачките и поделите на Живко и Сие. Нима не се знае но кой го защитяваше. Беше главен секретар на МВР. Да, но господин Денков като премиер ги защитаваше. Ма разбира се, че там политически. Всички ли са знаели за тези корупционни схеми? Всички поне, в сглобката. Поне за част от тези неща. Безспорно. Вие помните ли как като така човек на амбразурата Денков защитаваше Живко Коцев? Помните ли как го пазеш и искаш всичко това да се замажа? Те и сега го защитават и казват. Вижте, аз само ще кажа едно на вас, зрители. Искам да ви връча тази роза чрез вас на вашите зрители в момента, защото не може да се каже, че днес, 21 век, всичко е загубено. Че хората трябва да се случават напротив. Когато са недоволни, трябва промяна. Радикална промяна. И тези хора от първия ред на този парламент трябва да се отидат. Как да изглежда тази промяна? Хората да излязат на улиците да. И да протестират. Не, за да излязат да гласуват. Те имат право да гласуват по Конституция. Това прави промяната. Извинявайте, това връща красотата и любовта на България. А не това, което виждаме в парламента. Извинявайте, 9% има авторитет този, това народно събрание. Какво искате да стане тогава? Всички партии, които са вътре, са с петно. И народът трябва промяна. Ето, ние предлагаме тази промяна. И вижте нашите листи, вижте другите листи. Това са
професори, доктори, вие писатели. Вие кои сте, професор Томов? Четвъртото ляво, петото ляво? Не, това не е ляво. Защо комисарите ляво? Това е коалиция от личности. Хайде да спрем с това ляво. Добре, и дясно. Вие почнете политически аспект. Това предаване. Има синтез, идея в глобален мащаб. Ето последната ми книга доказва това. Покажете я. Ето, доказва това. Преломния 21 век. Да, живеем в страшен век. Никога не е било това. Такава ускорена промяна. Само мога да кажа, 75, аз се върнах скоро от конференция в Хонг-Конг, 75% от всички работни места до 15-20 години ще се променят. Няма да остане нищо това, което е старото. Се промени световната структура, се променят елитите. Говорите за нов световен ред. Добре, нека да не пропусна да ви връча това нещо. Дайте да ви кажа, чрез мен на зрителите. Точно така. Заповядайте. Ето, много ви благодаря. Да. И само да ви кажа едно. Да се върне вярата. Не само. Тази роза показва същината на България. Тя е друга. Тя не е нито Борисов, нито там тези партии, другите, които са. 20 години виждаме другото. Това е красива, богата, богата страна. Страшно украдена, страшно поругана и страшно унизена. Това е, което не искаме да продължаваме. Как изглеждаме финансово измерение сега? Това зле е по една много проста причина. Тъй като не сме конкурентни, тъй като политическият елит не разбира тази промяна, която е заложена тук. А тази промяна означава нова политика, за да се впише в този нов технологически цикъл, нова технологична вълна, която идва. Но затова трябва, няма как без държава да стане. Не може да дойде частния бизнес, защото няма достатъчно ресурс. Банките са чужди. Няма кредитиране, когато няма тези проекти. Така че това е възможно да стане. Огромен шанс за България, ако направи завой в своето развитие. По посока как на тази... този завой? Във всички случаи на базата на нова концепция за развитието на страната, върху основата на част от тези технологии, които са описани тук. Значи, може да се постигнат невероятни резултати и подем от 4-5 големи проекта. И наистина да дръпне страната като цяло. Това, което в момента става, е обратното. Имаме криза в Германия, имаме рецесия в някои европейски страни, падат поръчки. Очевидно, че не стига работна сила, това пък по причина на миграция. И в крайна сметка страната е в криза. Не само политическа, но голяма степен икономическа. Това ви питах, финансова, икономическа, енергийна, ако щете. Ами то е свързано с това. Когато вие в момента поставяте въпроса да изрежете, да изгоните мариците и да още да свалите нашия потенциал енергиен. Когато ми говорят за новите американски реактори в Козлодуй, добре, ама това е след 15-20 години. А до тогава това ли питате? Точно това. Питам какво до тогава и питам какво ще стане с хората от до година. Добре, отложиха това, че е пуснат цените. Но искам да ви кажа и не плаша никого. Над 20% ще бъде увеличението на тока. Това ще погребе голяма кога част. Кога това? До година, когато отложиха се една година, когато пуснат цените на свободния пазар за хората. И това ще удари много хора, но което е още по-лошо, косвено ще удари голяма част от този малък невидим бизнес. Юли 25-та с плюс 20% да, за битовите потребители. Плюс-минус, разбира се, но във всички случаи сериозно повишение, то циклично, ако мога така да кажа, т.е. взаимно възбуждащо се. Така че всичко това нещо е въпрос на дебат, разбира се, но твърдо мога да кажа. Страната има шанс, аз ви казвам, вгледайте се в други хора. Не може тази интелигенция, 20 години гледаме в пъпа на Бойко Борисов и на Дилян Пеевски. И сега в момента провала на ППД е фундаментален. Освен това, съжалявам за БСП и другите така наречени леви партии, но те бяха на власт, те правиха компромиси. Кой стои зад левицата според вас? Стои Георги Първанов, разбира се, стои Румен Петков. Те не бяха ли коалиционни партньори на Бойко? Кой предложи Дилян Пеевски за шеф на ДАНС? Майя Манолова го предложи. Случайно ли беше това? Не, не е случайно. Кой стои в момента зад Майя и зад... Кой? Разбира се, че е свързано с неща около Кирил Добрев, който е партньор на Дилян Пеевски. Тоест всичко това са част от връзки и компромиси, които са безпринципни. Ето аз искам да ви кажа. Коалиция на Розата никога не се омаскарила с нищо. И не участвала. Би сме канени. И аз съм бил канен лично. И за министерски постове, от и за депутатски. От кого сте били канени? Ами разбира се, че от една от комбинациите на... И при царя още беше. И след това при царя, след това при тройната коалиция. Имало е възможности да се впишеш, ако служиш. Ако се изпълняват определени условия, ангажименти и подчинения. Поръчки. Ето в момента, когато ми говорят за Елена Йончева, ми извинявайте, всички знаем нейните отношения не само с БСП, но с председателя на БСП Сергей Станишев. Иска да ми каже, че тази дружба е родена сега. Това са някакви... Не, аз не говоря за лична част. Аз говоря за политическата част. Политическата част. Знаете, това са депутати в Европарламента. И когато в момента ви виждате промяна от едно политическо семейство в друго, това не може да бъде случайно. Как става така?
колко такива ренегати видяхме в годините? Ние виждаме на български не само политически това. Ние виждаме най-страшното. Най-страшното е абсолютният слугинаж. И ето, ние, например, ето казвам да чуят зрителите, ние ще предложим не само къде е българския национален интерес в бъдещия парламент, но ще предложим и своя възглед за Европа, Европа на утрешния ден. Да, ние сме европейци. То се говори за реформа на Европа. Радикална на реформа, разговор, само че разлика, сме от този разговор. За разлика от другите, аз съм усложил това в моите книги. И предишната от тази трилогия книга е посветена на тези промени в Европа. Европа, ако остане в това състояние, опасността да се разбие и да се разруши е голяма. И съвсем на финала ми се искаш да ви питам, може ли да предоговорим нещо с турската страна, когато говорим за Боташ? Това е финалният ми въпрос. Моят отговор е еднозначен, да. За съжаление, болезнено, тъй като загубата от Пари е безспорна. Съжалявам за това, че президента направи тези дни много изявления в защита на служебния кабинет. Това е грешка от А до Я. Така не се прави. Има разумен начин. Сега, да, може, но вече с загуба на много пари. Защото ние продължаваме да плащаме по около 1 милион всеки на ден. Ден. Но президента казва, ние не се възползваме от този договор и трябва да приключваме. Не е толкова лесно, но пак казвам, възможно е частично да понесем... Милиард и 700, казва президента. Точно така. Значи може да се направи преддоговаряне в момента, но то не е свързано само с Турция, а с други наши партньори, към които можем да преориентираме новата си стратегия. Това, което е направено, отново е, как да ви кажа, част от гафовете, от това, че слагаме неподготвени хора, които идват от чужбина или от някъде и просто ги поставят на постове. Извинявайте, вгледайте се в тази страна. Трябва да приключваме. Благодаря ви. Добре, само едно да кажа. Това е коалиция на личности и противопоставяме се на партиите за момента. Благодаря ви, професор. И до нови срещи. Добре, Александър нови Томов пред Деня Тунер. Така се разделяме до утре, точно в 18.40. Вие останете с програмата на телевизия България Онер.